Не ще казвате гитара. Моля, само вижте, търсят по-добра страна. Да. Вътре има писала. Празно ли? Може ли към нас? Лесно ли ми е? И насам. Благодаря. Към вас. Готови ли? Тези избори минаха под тежките, непрекъснати активни мероприятия срещу ГЕРБ. От А до Я. Като се започне първо с подслушванията, които до ден днешен никой не си е изяснил още за какво става въпрос. Ако ги е имало, освен срещу ГЕРБ и срещу нас, има ли срещу друг компромат? Има ли срещу други да се направи, други партии? Вижте как са се обединили всички, които са 20 години в властта. Говорим дълго, напоително, благодаря ви, искам да си отивам вкъщи. Да, аз имам права някакви. Само вие ли сте с права тук?